Здравейте, деца! Днес ще научим всички букви от българската азбука, от А до Я. Това е буквата А. Тя е първата буква от азбуката и се произнася като А. Аквариум започва с буквата А. В аквариума плуват рибки. Повторете след мен. Аквариум. А това е буквата Б. Тя се произнася като Б. Бомбон започва с буквата Б. Бомбоните са много сладки, точно като мен, защото аз се казвам Бомбонче. Повторете след мен. Бомбон. Ето я и буквата В. Произнася се като В. Влак започва с буквата В. С влака хората пътуват из България и посещават различните градове. Повторете след мен. Влак. Сега виждате буквата Г. Тя се произнася като Г. Гъбка започва с буквата Г. Те са вкусни, но някои гъбки са отровни. Гъбите имат различни форми. Вие обичате ли гъби? Моите любими гъбки са печурките. Повторете след мен. Гъбки. И накрая буквата Я. Произнася се като Я. Ябълка започва с буквата Я. Ябълката е много полезен плод. Тя съдържа витамин А и витамин С. Повторете след мен. Ябълка. Отлично, деца! Днес научихме всички букви от българската азбука. Нека ги повторим заедно. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И. И кратко. К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Р голям, Р малък, Ю, Я. Браво на всички! Продължавайте да учите и ще станете истински майстори на българската азбука. До нови срещи! Благодарим ви, че гледахте! Ако искате да научите още интересни неща, не забравяйте да се абонирате за нашия канал.